Здравейте, аз съм Токи и в това видео ще ви кажа за 10 факта на отвъд оградата. Преди да започнем с видеото, ще ви помоля да се абонирате и да оставите лайк. Добре, нека да започваме. Всъщност, Уорд и Грег не са братя, а са доведени братя. Също така, има теория, в която се вика, че вселената на Кларенс и тази на отвъд оградата са в една и съща вселената. Ако не ми вярвате, отидете, наберете изображение и на двете анимации и сравните двата града. Изображението на отвъд оградата е през вечер, на Кларенс през деня, защото, както знаете, на отвъд оградата се разиграва вечерта. В няколко епизода се разбира, че Уорд мрази бащата на Грег. Всъщност, Сара е чернокожа, но това не може да го видим, защото тя постоянно е с костюма си. Анимацията има много антагонисти, но главният антагонист е звяра. Звярат може да е главният антагонист, но се появява само в 4 епизода, което го прави много мистериозен. Първият замисъл на анимацията е била, че звярат да помага на Уорд и Грег да се върнат у дома, но в последствие той да ги предаде. Доста различно от каквото сме гледали, не мислите ли? Песента на звяра всъщност е базирана на песента О свята нощ. Костюмът на Грег е слон. В няколко фона на анимацията на Кларенс на епизод 41 от сезон 1 Малко бебче може да видим Уорд и Грег. Ами хора, това беше от мене, а за сега, чао!